Госпожо Тричкова, една прекрасна рисунка, портретна от Божидар Чолаков от вашия клас получихте. Това е от ранния му период, разбира се, защото предстои да се развива човека в художествено отношение. Какво бихте казали за учениците си от четвъртия клас? Ще ви липсват ли? С какви чувства наближава времето да се развелича? Нещо, което искате да им кажете? Ами, аз искам да кажа, че те са първо тези деца, които аз 4 години съм била с тях. Те са ми давали всичко, което мога да получа. Топлина, уважение, неща, които те са си разказвали, нещо, което ги е мъчило, радостни са били, доволни, щастливи, прегръщали са ме, целували са ме и винаги са споделяли своите малки тайни, така че съм успявала аз да им помагам. И съм сърдечно благодарна, че съм в този випуск. Какво бихте им пожелали на раздела? Ми, първо, раздялата е нещо, което не искам да се случва, но когато пък нещо се случва, то рано или късно се получава. Бих им пожелала да са здрави, щастливи, винаги да вървят по своя път и винаги да са амбицирани. Сигурен съм, че ще запазите специално място в сърцето си за тях. Бъдете сигурни, че те също ще ви помнят до края и винаги ще ви носят сърцето си и душата си. Прекланям се пред труда, на който сте положили вие и всички други начални колеги. Благодаря ви за интервюто. И аз благодаря.